Добър ден на всички! Казвам се Кремена Панев и съм търговски директор в Сиела Норма. В днешното обучение ще представя нашият лектор, който се казва Сузана Георгиева. Тя е ръководител на продукта Сиела деловодство образование. И през цялото време ще администрирам обучението. Благодаря на всички, че успяхте на време да се включите в поканата. Сега давам думата на Сузи. Сузи, заповядай. Здравейте и от мен. Както ме представи Креми, казвам се Сузана Георгиева. Ще бъда ръководител на този продукт, който предстои в най-кратки срокове да пуснем на пазара специално за вас, за училищата и всякакви други образователни институции от сферата на предучилищното и училищното образование. Това, което искам малко да отклоня вниманието от продукта, още като предистория. Като цяло поводът на този продукт беше спирането на една, може би позната за някой от вас система, която беше централизирана деловодна система за училищата, администрирана от Министерството на образованието и науката. Това беше платформата ИСУСУДО. Получавали сме запитвания, може би и от някой от вас, какво се случва с тази система. Ние, честно казвам, не сме запознати, но тъй като забелязахме, че има интерес като цяло към дигитализацията в сферата на деловодната дейност и като цяло предполагаме в процесите в всяка една образователна институция, това беше един повод за нас да помислим за вашите нужди и да помислим по какъв най-добър начин да отговорим на тях. В тази връзка, след спирането на въпросната система ИСУДО, си направихме и ние един вътрешен анализ какви са функционалностите на едно деловодство в училищата и се опитахме да пригодим такава една деловодна система, която да отговаря максимално на процеси, с които вие сте запознати и се сблъсквате всеки ден. В този смисъл, системата, която ще ви демонстрирам, вероятно за голяма част от вас, които вече са предприели стъпки по дигитализиране на своята деловодна дейност, ще бъде позната, разбираема, дори и за тези, които все още не са направили тези стъпки първоначални, пак процесите, предполагам, биха били познати, просто ще ги видите в една нова светлина и ще видите ползите и улесненията, които съпровождат всяко едно преминаване към такова електронно водене на всякакви записи. За да малко по-компактно протече тази среща, ще гледам да не влизам толкова в детайли в конкретната деловодна дейност, колкото в тези функционалности, които приложението покрива. И като цяло върху тези процеси, които може би се питате дали ще ви свърши тази система полза да ги извършвате през нея. И в този смисъл няма да задълбавам толкова в изпълняването на конкретните стъпки, по-скоро ще ви демонстрирам като интерфейси и като функционалности. Демонстрирам и своят екран, надявам се, че виждате вече. И също да кажа, че Креми, ако има някакви въпроси, които постъпват в чата в рамките на изложението, няма проблеми да ме прекъсваш да задаваме, когато съм на тази тема. Добре, разбрахме се. Благодаря ти. Това, което виждате поначало е една начална страница, на която можете да се запознаете по-подробно, да кажем, с функционалностите на системата, нейното предназначение и така нататък, както и една форма, ако не желаете да се свързвате с наш търговец или не желаете през магазина да се опитвате да се регистрирате и закупувате продукта, бихте могли и чрез тази форма да заявите своето желание да го използвате. По-надолу описваме какво представлява приложението. Може би е добре да обясня, че то е едно веб-базирано приложение. Взехме това решение да го структурираме по този начин, тъй като за нас това е най-достъпният начин за работа и винаги бихте могли да се свързвате от всяко едно място с това приложение без необходими усложнения. Имате си свой профил от всяко едно местоположение в рамките
не само на България, на света, бихте могли да си направите конкретна справка, да достъпите приложението. Единственото, което ви трябва е достъп до интернет. Основните функционалности сме описали, ще се спра на тях в рамките на изложението по-нататък. Разбира се, сме взели предвид всички нормативни изисквания към извършването на вашата дейност, както изрично установени в закони и наредби, така и в препоръки на Министерството на образованието и науката и в техни разговори, които сме водили още по времето на действието на ИСОСДУ. Ползите са изведени също. Отново няма да се спирам на тях. Ако желаете, по-късно можете да разгледате тази страница. Самият продукт, който демонстрираме днес, това е неговият начален екран. Когато решите, ако, разбира се, решите да се възползвате от този продукт, това, което получавате от нас е едно потребителско име и парола, което ще бъде за администраторът на вашето приложение. Малко общи неща, които бих искал да обясня преди да се впусна в разглеждането на отделните менюта. Този администратор не е задължително да бъде директорът на училището. Ние го предоставяме на лицето за контакт, което ни е дадено от вашата институция. В този смисъл можете да определите всяко едно лице, независимо дали е учител, директор, заместник директор или което и да било лице от вашата структура, което обичайно се занимава с тази дейност и то да администрира като цяло вашият профил. Разликата между администраторът и другите потребители, разбира се, са правата на достъп, като по подразбиране потребителите, които създавате след това, нямат достъп до тези деловодни регистри, тъй като се предполага, че една по-голяма част от служителите в институцията не би трябвало да имат такива права и не би трябвало да имат достъп до всички тези преписки, които се образуват. В този смисъл, нивата на достъп винаги ги определяте вие. През този администраторски профил имате меню администратор и в него в потребители може да видите създадените си от вас потребители, а в административна структура можете да си направите своя собствена структура, можете да направите, задължително да направите поне една, ако желаете да водите една обща структура, няма проблем. А ако не, разбира се, можете да си направите такива отдели, например родителски съвет или някакви ваши вътрешни съвети, директор, заместник директор, учители, друг персонал и така нататък. И тук, разбира се, можете да създавате структурите и потребители вътре в нея. На това мога да се спра по-късно, но това, което исках основно да отбележа тук е, че от наша страна ние не регулираме нито колко потребители ще създавате, нито какви ще бъдат те. Тоест, можете да създавате и потребители, дори които по някаква причина трябва да имат достъп до тази система, но не са от структурата на вашата институция. Например, родители от родителски съвет или някакви такива други външни лица, дали доставчици или нещо такова. Изцяло е ваш изборът за това. Това, което обаче ви препоръчваме и което може би е хубаво да го знаете, че след като имате тази свобода, разбира се, да създавате толкова потребителски профили, трябва да ги управлявате с необходимата грижа, тъй като по наши наблюдения в някои от училищата са доста динамични процесите, напускане на учители, нови учители и така нататък. Съответно, трябва да се грижите, да си създадете навик да се грижите, да деактивирате достъпа на тези профили, които сте създали, които вече не ви представляват нужда и не следва да имат достъп до тази система. С това лирическо отклонение, може би мога да ви представя вече основните менюта. Ще има, разбира се, помощна информация, в която дори да сме изпуснали нещо в момента от основните процеси, няма проблем да се консултирате там, разделена е на различни секции, така че би трябвало да е доста бърза и ориентацията и разбира се, може да търсите вътре в нея. Основно, разбира се, на начален екран, основните менюта, иконки и освен логото, до логото имате такива бързи бутони,
регистри, до които можете да осъществите по-бърз достъп, а, образци на документи, справки, администриране на профил и така нататък. Това меню с търсене на документи, в случай, че не го видите след като се впишете с вашия профил, да знаете, приложението работи коректно. Това, което ние ограничаваме като логика за визуализация на това меню, е да имате право за водене на деловодство. Тоест това меню го виждат само единствено потребителите, на които администраторът е предоставил право на достъп до деловодството. Това е така, тъй като тук, както виждате и основните филтри, тук търсенето се осъществява в този регистър на документите, докъдето съответно не би трябвало да имат достъп всички и по тази причина съответно и търсенето е направено с такава логика. Като основно меню, разбира се, ще се концентрираме върху регистъра на документите. Това е всъщност и същината на една деловодна система. Виждате тук отново с функционални бутони, като цяло навсякъде в приложението. Това е логиката на действие. След наименованието на менюто, в което сте влезли, има така наречените функционални бутони. Те може би на места ще ви се сторят и еднакви като заглавие. Малко е различна логиката, разбира се, спрямо същината на това меню, в което сте. Навсякъде, където в приложението можете да видите данните да са предоставени в табличен вид, навсякъде логиката е една и съща, т.е. можете да сортирате и филтрирате по всяка една колона. Тези колони, които виждате, в момента, в който цъкнете в колоната, вече виждате, че самия регистър се подрежда по този критерий, т.е. заглавие или описание на регистрираната преписка, регистрирания документ, като можете да сортирате както в възходящ ред, както сочи в момента стрелката, така и в низходящ ред. И всяко едно следващо сортиране отменя предходното. По подразбиране, както считаме, че е логично, преписките са сортирани по низходящ ред, по хронологичен ред, по дата низходяща. Тези полета, които виждате под наименованието на всяка една колона, всъщност предоставят възможност за търсене само и единствено в конкретната колона. Общото търсене е ето тук, над самата таблица, но за по-голямо улеснение, например, ако искате да търсите само единствено по номер на преписка, но виждате, че същите цифри ги има и в полето относно, например, в описанието на документа, тогава можете да напишете тук думите, които търсите, ключовите, символите и съответно виждате, че тъй като само единствено в тази преписка в регистрационния номер се съдържат тези числа, списъкът се филтрира и виждате само единствено един резултат. Разбира се, това търсене е само единствено, ако ви е удобно. Иначе функционалностите за избор на брой документи, брой записи на страница и функционалностите за странициране са си стандартни. Няма да се спирам върху тях. Да се върнем на последно регистрираните преписки. Визията е стандартна. Този тип, виждате, че флагчетата са различен цвят спрямо различните типове документи, които са били регистрирани. Можете да се ориентирате с тези флагчета, може и да не се ориентирате, работите както на вас ви е удобно и както сте свикнали до сега. Със създаването на нов документ можете да видите, че това първото нещо, което трябва да изберете е дали ще регистрирате входящ, изходящ или вътрешен документ. Предполагам, знаете логиката, разбира се, на създаване, регистриране и така нататък на документи. Отново казвам, няма да се спирам върху това. Основните атрибути, които трябва да попълните, сигнатурите, които администратор на профил може да въведе. Предполагам, вече имате установени такива във вашата работа. Всяка една сигнатура може да бъде създавана, може да бъде изтривана, ако не е регистриран до момента документ с тази сигнатура и съответно при избор се регистрира документ с следващия номер от тази сигнатура, като можете да следите колко документи са регистрирани с конкретната сигнатура за съответната учебна година. Това ще видим по-късно и в администрирането на профила и в справките.
Видовете документи по аналогия на сигнатурите също можете вие да си създавате. По всяко едно време администратор на профил може да създаде нов вид документ. В случай, че, както виждате, ние сме създали доста документи за наши цели, когато стане по-голям списъка за по-бързо въвеждане на желаната информация, отново можете със стандартно търсене да намерите вида документ, който ви трябва. Задължителните полета отново по стандартен начин са оказани с тези червени звездички. Без тяхното попълване няма да можете да регистрирате документа. В случай, че сте изпуснали нещо, няма проблем. Системата ви казва кои са тези полета, които е било задължително да подадете. Всички ето тези менюта, както виждате, те са с една човчица отпред. Това са незадължителни полета за попълване, но в случай, че желаете да въведете повече информация за конкретен документ, бихте могли с клик върху тях да отворите менютата, да въведете допълнителните данни, които желаете и ако искате да продължите да попълвате формата, отново да затворите менюто или да го оставите отворено и след това да допопълните формата. Сроковият контрол съответно е с конкретни дни, срокове, които вие можете да въвеждате. Това, разбира се, касае, ако е необходим отговор по конкретния регистриран документ. Към всеки документ можете да прикачвате неограничен брой документи, като виждате, това е установен стандартен размер на максимален размер на прикачените документи. В случай, че решите да прикачите документ, избирате файл, прикачвате го и списъкът на файловете се обновява. Във всеки един момент, в който желаете да се консултирате с този файл, можете да го изтеглите. Ако е в стандартен преглед, в стандартен формат, можете, мисля, че Word и Excel поддържаме, можете да го видите в самата система, без да е необходимо да го изтегляте, можете и да го изтриете. Това управление е достъпно не само в момента на регистрация на документа, но при един следващ етап също. Всяка една преписка, отново казах, колоните се виждат, които са с конкретната информация относно преписката. След нейното регистриране, може би беше добре всъщност да регистрирам една преписка, за да все пак видите по какъв начин се случват нещата. Относно тестови запис, например. И казваме добре. Системата ви информира кой е този регистрационен запис, който е присвоен на тази преписка. Както видяхте, използваме сигнатура 10.00. Това е четвъртият запис, който сме създали с тази сигнатура, заради това този регистрационен номер е такъв. Това, което сме въвели като логика, в случай, че администраторът реши на конкретни потребители, които имат достъп до деловодния модул, би могло да се даде право да регистрират преписки и с задни дати, когато нещо е било изпуснато. Разбира се, обаче трябва да се спазва последователността от записите, т.е. ако имате 4 документа, които са от тази сигнатура, първо трябва да регистрирате първия, втория, третия и четвъртия, но да кажем, дори те да са от 15 септември като начало на учебната година, няма проблем да ги регистрирате днес и да посочите дата 15 септември. В случая профил, с който аз работя, няма тази функционалност, затова това поле е засивено. Така. За всеки един такъв документ можете да извършите последващи действия. Например, когато към вас е изпратен документ за отговор, можете да изпратите, само че трябва да изберете преписка, т.е. да застанете върху тази преписка, която желаете, можете да изпратите отговор. Когато решите да изпратите такъв отговор, ако случайно не сте наясно коя точно опция сте избрали, все пак за подсещане тук седи тази операция, която се опитвате да изпратите. Че е отговор, изпращате отговор по конкретна преписка, на номера и датата на преписката и имате какъв е този отговор. Можете да изберете отново тук сигнатура вид документ, няма да се спирам върху тази операция. За всяка преписка има и допълнителна информация, която вие можете да отворите. В случая тази допълнителна информация касае свързани с основната преписка други преписки. Тук няма такава, но
Някъде имах. Добре, все пак ще регистрирам една свързана преписка, за да ви покажа и как изглежда тази връзката между тези преписки. Отново тук със стандартно попълване. Ви свързан запис, например. Отново може да прикачате документи. Всички тези функционалности са както до сега изглеждат. След създаване на свързан документ, тук имаме вече самия свързан документ и само да обновя. Добре, не знам защо не ми се получи, но тук ще ви се обнови записа, който е за свързан документ. Т.е. ще имате информация, че този документ, тази преписка е свързана с тази. Това е смисълът на тези свързани документи. И да, той не се регистрира май, защото изпратих отговор. Както и да е. Извинявам се за тези неразбори, но това е смисълът на свързаните преписки. Разбира се, всяка преписка, тя има едно движение в вашето деловодство, в рамките на администрацията. Тя може да напуска деловодството, като всички тези, всяка такава информация за всяко едно движение, после ще покажа и какви движения на преписката сме предвидели, е налична в информацията относно преписката. Тази информация, ето тук от бутончето е налична. На първия екран има основни данни, регистрационен номер, какво се случва. Това са тези данни, които въведохме при регистрацията на документа, къде се намира той в момента, какво сме написали като относно. Има меню с прикачени документи, както отбелязах тук, също могат да се управляват на един по-късен етап след първоначалната регистрация на документа. И има списък с извършените действия относно тази преписка. Имейли, когато се изпраща един отговор, можете да посочите, че искате и за този отговор да бъде изпратен имейл на потребителя, така че тук може да се запишат такива данни. И съответно бележки, ако има такива въведени, можете да добавите някаква бележка. Тази функционалност, предполагам, ще ви е полезна, ако работите по една преписка с някой друг ваш колега. Тези бележки са видими от всички потребители, които имат достъп до съответната преписка. Във всеки последващ момент можете и да коригирате част от данните, които са свързани с преписката, относно начинът на изпращане или съответно на получаване, в зависимост от това каква преписка сте регистрирали и така нататък. Така, допълнително като действие, което може да извършите с преписката, е служебно приключване или архивиране. С служебно приключване виждате отново имате данни за преписката, датата на приключване и можете да въведете основание за приключване на преписката. Тук текстът е абсолютно свободен, просто трябва да има все пак някакво основание. Когато изберете приключи, тази преписка може би съм я приключила. Да видим. Не знам защо не ми ги приключвам. Извинявам се, ще опитам само да изляза и да вляза отново. Така. Така. В случаят вече тази преписка бе приключена. Действия, ето преписката бе приключена от администратор на днешна дата. Това, което всъщност исках да ви демонстрирам е, че когато извършите по една конкретна преписка такова служебно приключване или архивиране, логиката е същата, когато изберете съответно отново върху същата преписка служебно приключване, вие виждате запис, че тя вече е била приключена, но ако по една или друга причина приключването не е трябвало да бъде осъществено или трябва да бъде отменено, имате такава опция. С този бутон отмени, тази преписка отново става активна. И отново можете да извършвате различни операции с нея. Можете да я препращате, да изпращате отговор по нея и така нататък. Или, ако е необходимо, да я архивирате.
Както казах, при архивиране логиката е същата, просто вместо текст и основания за служебно приключване, изписвате номер на архивирането, отново архивирай и тук отново се обновява информацията за тази преписка, че ето тук имаме и запис, че служебното приключване бе отменено и след това преписката е архивирана. Това действие, както отбелязах, също може да бъде отменено и да продължите да работите с тази преписка. Тогава вече е възможно отново и редакция на преписката, тъй като тя все още е активна и не е била приключена. Допълнителни движения, които може да извършите с една преписка, след като сте я регистрирали, прикачили сте си файлове, прегледали сте си я, бихте могли да я изпратите до някое друго лице. Тази в случая вече е била изпращана, ето виждате, от админ до друго лице, което е в вашата организация. Да кажем, ето тези преписка ще изпратим от вас до... Това са списък на лицата, които са регистрирани в нашата тестова организация. Изпращаме до кого и изпращаме съответно необходимото действие, което очакваме да извърши този потребител. Можем да изпратим само единствено за съобщение, за резолюция. Както казах, това са си стандартни деловодни процеси, така че няма да се концентрирам върху това какъв е смисълът на всеки един от тези процеси. Да кажем, че изпращаме за одобрение, необходимо е да въведем заглавие и разбира се, препоръчително да въведем текст, за да осведомим този потребител какво очакваме от него като действие. Тук, отделно от файловете, които сме прикачили в самата преписка, която желаем да изпратим до този човек, бихме могли да изберем и допълнителен файл. Няма проблем това да бъде направено като операция и тук. Както казах, при такива операции бихме могли да изпратим и имейл съобщение до този потребител, като тази нотификация, която изпращаме по имейл, се изпраща на имейлът, с който този потребител е регистриран в вашата структура от самите вас. Ако желаете, бихте могли да импортирате тази преписка в календара на потребителя. След малко ще ви покажа и как се визуализира и управлява този календар. Във всеки един момент, ако размислите, можете да откажете тази операция и нищо няма да бъде извършено по конкретната преписка. Списък с извършените действията, например тази е вероятно изпратена, можете да видите, освен тези действия, които виждате тук, бихте могли да видите и дали има движение по този документ. По този документ, както видяхме и от информационната страница на документа тук, няма извършени движения, но да кажем по други може и да има. Може би тук можеше да направим едно движение. Нека да я изпратим все пак до някого, да я споделим. Виждате, че спрямо различните операции се променя и логиката, т.е. когато изпращаме нещо за задача, би следвало да все пак да кажем какви начална крайна дата на тази задача. И тогава, когато видим преписката, виждате, че току-що направихме движение по конкретната преписка с тип задача, от кого до кого и какво се е случило, като тук, разбира се, може да се визуализира текста, ако бях въвела такъв при движението на документа. Тази информация, както споменах, можете да видите и ето тук. Насочване на текста и така нататък. И данните вече виждате, след като ние сме в ролята на деловодител, местоположението на преписката от деловодство отиде към конкретен потребител. Това, което е специфично за всяко едно такова движение и изпращане на документ до някого, е, че тези лица трябва предварително да бъдат създадени от вашият администратор. Т.е. администратора на профила. Ако тук не виждате потребителя, до който искате да изпратите преписката, ще трябва да се обърнете към администратора да добави този потребител. Това е относно движенията. Филтрирането на информация може да се извърши и от тук по различни критерии. Нито един от тези критерии не е задължителен, тъй като следва, разбира се, да бъде това филтриране да служи за ваше удобство. Можете да филтрирате само по начална дата, само по крайна и така нататък. Няма да се спирам върху тази функционалност,
Ако по някаква причина се случи така, че след като регистрирате ваш нов запис, но тази таблица не се обнови, има и бутон за принудително обновяване. Друго, което искам да разгледаме в този един регистър, и на лендинг страницата ще видите и по описанието на продукта, че продуктът поддържа възможност за свързване с системата за сигурно електронно връчване. По наши впечатления има все пак училища, които желаят да ползват такава интеграция. Интеграцията е стандартизирана по протокол, установен от Министерство на електронното управление, което поддържа тази система. В случай, че желаете да се възползвате от тази функционалност, но до сега не сте интегрирали ваши системи с системата за сигурно електронно връчване, трябва да се обърнете към Министерство на електронното управление. Те ви издават така наречения цифров сертификат, или както те понякога го наричат Thumbprint. Той е уникален за вашата организация. Когато го получите, можете да го настроите. Ще ви покажа по-късно в презентацията къде се извършва това действие. Доста интуитивно, не изисква никакви допълнителни технически познания. При настройване на този сертификат за вашата организация, тук в тези секции с ева нови получени и изпратени, ще виждате тези съобщения, които са пристигнали в системата за сигурно електронно връчване към вашия профил. Нови са такива съобщения, които от последното отваряне не сте прочитали. Получени са съобщения, които сте получили, но вече сте отворили. И съответно изпратени, каквито тестове ние в случая сме извършвали. Кореспондентите можете да си въвеждате неограничен брой кореспонденти. Това са лица, с които контактувате доста често, да кажем, извън вашата организация. Отново управлението на всички тези кореспонденти е изцяло във ваша власт, така да го кажем. Може да въведете и лица, които са физически лица, може да въведете юридически лица, може да въведете институции. Нямаме абсолютно никакви ограничения. Идентификатор по избор, разбира се. Както виждате, единствените задължителни полета са кореспондента и населеното място, телефон и имейл може да си въведете. Като това, което трябва да отбележа, е, че тези кореспонденти, веднъж въведени, те са общи за всички потребители в организацията. Тоест, ако желаете други лица от организацията да не виждат кореспондент, с който вие, да не кажа в лично качество, но да кажем, че в свое професионално качество, но лично кореспондирате с този човек, може би трябва да преосмислите въвеждането на такъв един кореспондент. С добре, виждате, че се обновява автоматично списъка и се въвежда този кореспондент. В случай, че преосмислим нуждата от наличието на такъв кореспондент, винаги бихме могли да го изтрием. Сузи, извинявай, че те прекъсвам. Имаме поступил въпрос от наш участник. Господин Анатолий Георгиев задава въпроса: може ли да сканираме през системата и да прикачваме файлове? Първи въпрос. Към момента на пускане на системата не планираме тази функционалност, тъй като имахме малко време за разработка, но по принцип имаме такава разработка, така че на един по-късен етап планираме да въведем такава възможност за виртуален скенер. Благодаря ти за отговора. И втори въпрос: и може ли да се сканира през системата документ с повече страници наведнъж? Предполагам, че това ще го предвидите. Да, това са настройки на самия виртуален скенер, т.е. това не зависи от самата система. Разбира се, това, което единственото ограничение, което е въведено от системата, е в размера на документа, който накрая ще бъде сканиран. Показах ограниченията на документите, които могат да бъдат прикачени. Чудесно, благодаря ти. Да, благодаря за въпроса и аз и се подсетих в тази връзка. Беше ни постъпил един въпрос предварително, дали ще има електронно подписване на документи. Това също е една функционалност, която за съжаление нямахме време да разработим преди първоначалното пускане на продукта, но планираме на по-късен етап също да въведем. Това е едно лирическо отклонение в връзка с точно постъпилите въпроси включително и за бъдещо надграждане на системата. Това, което исках да отбележа до презентацията, до момента, в който бях стигнала, на всяко едно място, където по една или друга причина искате да изтриете запис,
Това е възможно, разбира се, само единствено ако имате права за изтриване. Ще покажа как се случва управлението на потребители. Но ако желаете да изтриете запис, тъй като това е една невъзвратима операция, както и би трябвало да бъде, при опит за изтриване, системата иска да потвърдите тази операция. В случай, че не го направите с избиране на бутона добре в рамките на определен интервал от време, системата приема, че вие без да искате сте го натиснали този бутон и затова просто затваря прозореца. Това е едно стандартно поведение с цел предотвратяване на неволни грешки. Това беше по отношение на регистъра на кореспонденти, с което и приключих презентацията на основната деловодна част. В малко по-кратък вид ще се спра и върху възможността да създавате свои работни документи. Тези работни документи са видими за вас. Виждате, че при тях също има конкретно движение, което можете да извършвате, т.е. можете да ги изпращате. Този работен документ е изпратен за съгласуване на админ, както виждате. Отново тази информационна част на документа, на работния документ в случая, е видна както от тук, така и от движение. Можете да разглеждате, да сортирате, да филтрирате по същия начин, който е и касае и основното деловодство. И съответно, ако към вас е бил насочен някой работен документ, в този таб за приемане, той ще се визуализира по идентичен начин, така че ще можете да го разгледате, да се запознаете с него и съответно, ако желаете, бихте могли да направите повторно движение на този документ и да експортирате това, което също не отбелязах, на почти всички места, където данните са предоставени в табличен вид, бихте могли да извършите експорт на тази таблица, която виждате в Excel. Така. Съобщенията са едно общо меню, което е за всички потребители. Това, което също може би трябваше да обърна внимание, но считам, че е достатъчно интуитивно и се подразбира от потребителите, са ето тези идентификатори или нотификатори, както желаете, можете да ги възприемате. Това е идентификатор за конкретно ново съобщение или за някаква операция, която вие следва да извършите, с цел да ви обърне внимание да видите конкретно в това меню. Виждате, че като се позиционирате върху идентификатора, той ви казва какво е всъщност това ново съобщение, което се опитва системата да ви обърне основно внимание върху него. Ето тук, съответно, това е идентификаторът, пък, че имам ново съобщение. След като влезете в това меню нови съобщения, което, както отбелязах, всички потребители на системата имат достъп до него, можете да видите като допълнителна идентификация, че имате неотворено съобщение. Ето този червен плик показва, че още не сте се запознали с текста на това съобщение. Когато го отворите веднъж, пликът става син, отворен. Мога да се запозная с съобщението, мога и да го отворя. Ето тук виждам какво е било съобщението, от кого до кого. В случая с тестови цели съм изпратил съобщение от себе си до себе си. Заглавието, което съм въвела, не съм въвеждала текст. Тук е информацията дали има деловодна преписка, към която е изпратено това съобщение. Можете да изпращате и съобщения без наличието на деловодни преписки, няма никакъв проблем. И съответно от тук отново можете да достъпите възможността да отговорите на съобщението или да препратите до някого. Цялата тази информация си е налична, т.е. ако отговорим в случая. И изберем добре. Ще имаме информация, че по това съобщение е отговорен. Имате, както отбелязах, в нови функционални бутони, ново съобщение. Тези функционалности обяснихме. Имате и помощни експорт на тази таблица в Excel. Отляво в менюто можете да видите различните секции с съобщения. По подразбиране системата отваря на получени съобщения. Ето виждате, както си отговорих сама на себе си, че прекратявам процедурата. Този отговор се визуализира най-отгоре в списъка. Отново списъкът по подразбиране е подреден по начин, който
по хронологичен начин, по низходяща дата. Това относно получените съобщения, изпратените съобщения по същия начин се визуализират. При тях вече виждате няма индикация, тъй като разбира се ние сме ги изготвили и няма как да не сме ги прочели. Тук всъщност управляваме тези работни документи, които после се визуализират ето в този списък. Тук моите съобщения от работни документи мога да създам нов работен документ по един или друг начин. Мога да въведа задължителните елементи, задължително трябва да въведа. На утвърдил бих могла да избера просто някое лице, което има такива ръководни функции, т.е. може да утвърждава такива документи, или мога да въведа други лица. Тук въвеждането на тези лица е за конкретната преписка, за конкретния документ, така че те не се, така да кажа, импортират в списъка с лица във вашата структура и в този смисъл тук може по време на работните документи да използвате лица, които не са по принцип част от вашата структура. Тук можете да прегледате и дали има свързани преписки към този работен документ. Можете да го коригирате, което всъщност е основният смисъл на работните документи. И разбира се, да извършвате движение по документа, като например да го изпратите до друго лице, тъй като би трябвало основно, разбира се, логиката на работните документи е да ги споделяте с други лица от вашата структура. На движение на... Само, че не съм селектирала преписката. На движение на документа мога да видя дали всъщност тази преписка наистина, този работен документ има някакво движение. Тази сигнатура всъщност касае, че този работен документ, този документ е работен, т.е. е временен или темп файл. Освен работните документи, тази функционалност за електронни пълномощни също планираме на един по-късен етап да бъде реализирана. Нямахме времето, за съжаление, да я реализираме в момента, но тук също имате един бърз достъп до календари и до справки, които ще демонстрирам малко по-късно. Това относно моите съобщения. Календарът също е една стандартна реализация. Всички тези преписки или документи или съобщения, които сте избрали да се импортират в календара, ще можете да ги видите тук, на конкретния ден, където са били импортирани. Или ако вие желаете да използвате тази система просто за организация на вашето време, бихте могли просто с двоен клик върху конкретна дата и час да си напишете някаква бележка, например напомняне, да кажем среща на колектива и бихте могли да удължите срока, например. И съответно, ако е необходимо да повтаряте това действие, бихте могли да си въведете описание за ваше напомняне и така нататък. Както отбелязах, стандартна реализация на календар, можете да го виждате и в различни формати. Както ви е най-удобно за вас самите. Връщането там, където няма друга реализация на връщането с стандартен бутон затвори или нещо подобно, може да се случи чрез клик върху логото на продукта. В отделно меню сме извели и като цяло управлението на кореспонденти. Както отбелязах, някои от менютата, някои от функционалностите са достъпни на различни места в системата, просто с улеснение и за по-интуитивна работа, за да не е необходимо да се връщате, да излизате от едни менюта и постоянно да се лутате, иначе казано. Образците на документи е една допълнителна полза за вас, която поне ние така идентифицираме, която до момента не е била реализирана и в тази система и с Odoo централизирана, за която бях споменала. Тези образци на документи са всъщност част от един наш друг продукт, който може би някои от вас познават, Cielo образование. Там, освен нормативна уредба, наши експерти създават и образци на такива документи, които вие често или не чак толкова често използвате в вашата работа. Това са, например, заповеди на директори, протоколи от различни заседания и всякакви такива други образци, които биха могли да ви послужат, когато времето ви притиска, имате срокове за изготвяне на конкретен документ,
трябва да прочетете, да кажем, нормативните изисквания към формата на този документ. И в тези случаи най-лесното е да влезете в това меню за образци на документи и да видите дали ние сме подготвили за вас такъв документ. В случай, че по някаква причина имате документ, който не е наличен там като образец, тогава можете да се обърнете към нас и в, надявам се, разумен срок ще можем да изготвим такъв образец и да го добавим, в случай, че счетем, разбира се, че е разумно. Но ще оценим наистина вашата обратна връзка за такива допълнителни функционалности, както и в случая имаше запитване за такава функционалност и за такива образци на документи. Менютата, върху които ще се спра, които остават, са справки и администратор. По отношение на справките, тук са изведени и най-често срещаните справки, но да кажем, че тази за деловоден опис е една малко по-обща и може да накрая да доведе като резултат всяка от другите справки. Тук можете да се въведете начална, крайна дата на справката. Това, което може би е от съществена полза по отношение на справката за деловодния опис е ако имате такова задължение все още и за предстоящата учебна година, когато приключите учебната си година, тук бихте могли да въведете от 15 септември на предната година, тук ще е в случая до 14 септември на следващата година и без въвеждане на никакви други филтри, като изберете добре, да получите един списък на всички регистрирани от вас документи. Този списък бихте могли да си го експортирате в Excel и да си имате един експорт на такъв запис, на всичките ви записи за учебната година. Бихте могли да си го съхранявате при вас, бихте могли, разбира се, ако имате някакво запитване от РУО, от МОН, от някоя друга контролна институция, бихте могли по такъв начин максимално бързо, максимално лесно да предоставите списък на регистрираните от вас документи, вместо да се ровите в такова хартиено деловодство. Тук, както отбелязах, можете да филтрирате по всеки един критерий, може да комбинирате повече от един критерий, може да не въвеждате дати. Всички тези полета за филтриране са абсолютно свободни. Задачите също, ако решите да използвате тази функционалност, бихте могли посредством системата да, ако сте ръководен кадър, да възлагате задачи или съответно, ако сте от страната на изпълнителя, да отчитате свои задачи и можете тук, например, да видите възложени на вас задачи, кои са те. В случая, слава Богу, нямам задачи аз, но ако имате възложени на вас задачи, тук може да си правите справка за тях. Съответно ще имате информация, кой ви ги е възложил, какъв е крайният срок и какво се очаква да свършите. Тук също по друга форма бихте могли да си следите дали вие сте възлагали задачи с срок за отговор, дали на вас са възлагани такива, просто за да можете да сте сигурни, че няма да изпуснете такъв срок, възложен от вашия ръководител. Или съответно, вие ако сте ръководител, срок за изпълнение на конкретна задача. По отношение на статистиката, бихте могли да видите какъв е, да кажем, броят регистрирани документи, по вид, по тип, какви видове дела на документи използвате за конкретен период от време или за целият период, в който сте използвали системата. Това е една просто чисто статистическа наистина информация, но може да ви даде един разрез на вашата дейност и ориентации за начинът ви на работа и натовареността. По отношение на движенията, също бихте могли за конкретен период от време да видите колко движения са извършвани, колко пъти имате регистрация на документ за деловодство, т.е. не е регистрация, ами колко пъти регистриран от вас документ е насочен към деловодство, колко съобщения сте изпращали и така нататък. Отново тези функционалности за странициране и брой записи на страница са стандартни.
Това е по отношение на справките. Тук, както отбелязах, също ще оценим вашата обратна връзка. Ако решите, че е необходимо някаква допълнителна справка или някаква допълнителна функционалност за генериране и съответно за изтегляне на локално на ваше устройство на конкретна справка. Връщането към началното меню отново с логото. По отношение на администрирането, това, което ние виждаме малко повече от вас, тъй като съм цялостен администратор на системата, е създаването на нови потребители. Това, което вие ще виждате, както отбелязах, е създаването на административна структура. Трябва да има поне една във вашата организация и във всяка административна структура, съответно, да създадете нов потребител. От тук създаваме нова административна структура, от тук създаваме нови потребители. Когато създавате един потребител, изписвате негови имена, идентификатор по желание, имейл адресът, отново отбелязвам, че този имейл адрес, който създадете, ще бъде използван при изпращане на нотификации по имейл от системата. Задавате някаква конкретна парола, задавате административна структура, можете да зададете длъжност на това лице и съответно това, върху което основно трябва да се концентрирате, е правата на това лице. Първо, както отбелязах, когато създавате малко повече потребители, дали учители, дали родители и така нататък, това управление на списъка с потребители трябва да се случи дали от тук, дали от конкретния списък с потребители. Е добре да се случва на някаква редовна база и тези потребители, на които трябва да преустановите достъпа, тъй като не можете да изтриете техния профил, те все пак са извършвали някакви действия вътре в системата, от тук просто им спирате разрешаването на достъп. Тези плъзгачи са интуитивни, когато е отсветен плъзгач, тогава имате това право или тази роля, когато не, нямате. По този начин бихте могли да отнемате достъпа на потребители до системата. Можете да отбележите повече от един потребител като администратор, няма проблем да дори на всички потребители едва ли не да дадете администраторски права, но имайте предвид все пак, че тези потребители, които са администратори, имат достъп до всички тези функционалности за регистрация на сигнатури на документи, видове документи, предмети на движение и разбира се имат достъп до данните на потребителите, което е добре да бъде ограничавано и регулирано като достъп. Стандартни права са за приемане на документи за съответната структура, т.е. това отбелязва, че потребителят може и да отваря и да преглежда документи от деловодството. Хранилището с документи е, може би и върху него ще се спра малко по-нататък, освен образците на документи, бихте могли в тази секция с образци на документи да добавяте и свои документи. По подразбиране, потребителите имат достъп до това хранилище, но ето тази отметка, че лицето е менеджер на това хранилище, позволява то да добавя структури и съответно да прикачва нови документи, които останалите потребители от вашата организация да виждат. И тук са стандартни права да добавя, да редактира и да изтрива. Тези права касаят както регистрацията на документи, така и съответните преписки. В допълнение към тези права, когато потребителят, може би трябва да се опитам да добавя нов потребител. Извинявам се, пак нещо. Може би ми изтича сесията от време на време. Надявам се, че ще мога да ви демонстрирам и тези деловодни права. Добре, извинявам се, в момента просто нямаме достъп до тях, но от тези деловодни права ще можете да на всеки потребител да отбелязвате какво ще има право да прави. Да, тук са видими. Тук вече можете да отбелязвате дали лицето е деловодител. Ето тази отметка, деловодител и достъп до специализирано деловодство. Всъщност дава права на този потребител до ето тази структура с регистър на документи. Така че в случай, че повече от едно лице трябва да бъде деловодител, трябва ето тези отметки при него да са активни.
Тук вече имаме и допълнителни такива отметки. Част от тях са свързани с съответните функционалности на системата. Надяваме се, че доста интуитивно сме ги наименували. Тук служител с ръководни функции, ако си спомняте, преди малко, където демонстрирах дали от някое лице е утвърден този документ. Всъщност тези служители с ръководни функции, главни резолиращи, те са тези, които могат да извършват резолюции и да одобряват конкретни документи. Ето тази отметка, също ви я бях споменала. Това ръчно въвеждане на номер и дата на преписка е всъщност тази функционалност, която отбелязах, че може да бъде извършвана, т.е. да се регистрират преписки и документи с предходна дата. Ако желаете само един от деловодителите да го прави това, за него я активирате, за другите можете да я активирате. Всички тези отметки са могат да се комбинират помежду си, така да го кажа, т.е. могат и всички да са активни, могат и нито една от тях да не е активна, изключая, разбира се, както отбелязах, тази отметка за разрешен достъп. Когато само тя е активна, тогава потребителят вижда своите съобщения и общите за администрацията ви файлове. Друга функционалност, която сме реализирали, ако желаете, разбира се, всичко да водите абсолютно стрикно през тази деловодна система. Когато създавате потребителите, ако сте оказали каква е тяхната длъжност, в коя структура са, доколкото тези данни не винаги следва да подлежат на свободна редакция, тъй като все пак лицето е било назначено в тази структура с тази длъжност, бихте могли да преназначите това лице, т.е. да изберете новата структура, в която той ще трябва да се позиционира и да изберете да го преназначите там. Тук са длъжностите, разбира се, бихме могли да кажем какви допълнителни длъжности има това лице, до кои регистри да има достъп. Това са регистри, които сме създали. И лог на действията, т.е. какви действия извършва това лице. Всеки администратор има достъп до лога на действия на всички служители. Така че ако искате по някаква причина да проверите какво правят вашите служители, от тук, като намерите съответния потребител, както е стандартно търсим по име, бихте могли от тук да видите неговите действия. Допълнително, както отбелязах, сигнатурите на документи. Тук може да създавате неограничен брой сигнатури на документи. По подразбиране, към момента на създаване, сигнатурата е активна за ползване. В случай, че желаете просто да си я подготвите, планирате започването на някаква нова дейност, бихте могли да махнете тази отметка и тя няма да е видима, докато вие не влезете отново и не я отбележите. Тук виждате отново проверките, кои неща задължително трябва да бъдат въведени преди запаметяване на сигнатурата и съответно, както отбелязах, когато се регистрира някакъв документ с съответната сигнатура, можете да следите до кой номер е стигнал регистрацията на документи по тази сигнатура. Когато не е регистрирана, т.е. ако добави все пак нова сигнатура, да кажем теза тест, наименованието без това, сигнатура, така, добре, и създавам нова сигнатура, тя може би обаче иде, така, ето ми е тестовата сигнатура, всъщност ето тази създадох току-що. Когато нямам никакви регистрирани документи по тази тестова сигнатура, както отбелязах, мога да я изтрия. Когато има вече такъв регистриран документ, не ми позволява да я изтрия. Ето, грешка при изтриване на записа, тъй като, както отбелязахме, тя вече се използва от системата. Цялостното управление на сигнатури отново е дейност на администратора. Длъжностите по същия начин, ако желаете наистина стрикно да водите кой на каква длъжност е, да си правите такива справки, да преназначавате. Ето тук са опциите за добавяне на нова длъжност. Отново с такава отметка за маркиране на активен-неактивен.
и видовете документи, като също когато регистрирате един документ, тези видове документи, които ако не намерите този вид документи, който на вас ви трябва към момента на регистрацията, може да се обърнете към администратор да ви създаде тук такъв вид документи. Отново администратор ги управлява. Видовете регистри, както казах, видяхте, имаше в менюто на потребителите за всеки потребител данни до кой регистър има достъп и до кой не. Можете да добавите тук нов регистър и там да създавате документи, само до които лицата с права на достъп до регистъра имат такъв достъп. И споменах отново за по-рано за интеграцията с e-връчване. Всъщност ето тук, когато за първ път влезете в това меню, ще излязат празни тези данни. Тук бихте могли да настроите своят цифров отпечатък или thumbprint. В случай имаме вече такъв настроен. Иначе, когато нямате, тук има настройка на сертификата. Прикачвате този сертификат, който ви е предоставен от Министерството на електронното управление и имате дата на валидност на този thumbprint, ако преценят така от Министерството, може вече да са ги направили с неограничена валидност, но ако има някаква зададена дата на валидност от тяхна страна, тук ще видите до кога е валиден този сертификат, съответно thumbprint, и ако по някаква причина трябва да бъде анулиран такъв сертификат и да ви бъде издаден нов, от тук можете да си го премахнете сами и да инсталирате по идентичен начин новия ви сертификат. Когато операцията приключи успешно с потвърди, тук се изписва вече, че интеграцията ви с e-връчване е активна. И годишното приключване можете да зададете тук нова учебна година, когато сте приключили с всички записи за старата година. Тук влизате, администратор създава новата учебна година, изпълнява го отново по аналогия на изтриването на записи. Тук също препоръчваме да потвърждаване на този запис, тъй като това означава, че всички тези сигнатури се нулират и започвате нова учебна година. За това сме изписали и това предупреждение, че годишното приключване занулява броячите на документи. Не сме реализирали автоматично нулиране на документите по простата причина, че има такива училища и вие знаете, които започват учебната година по-рано, по-късно и в тази връзка за тях вероятно има други приложими правила за зануляване и за начало на новата учебна година. По тази причина тук ръчно при началото на нова учебна година влизате, изпълнявате този процес и всичко се занулява и започвате вече действията по новата учебна година. Както отбелязах, на помощ ще има ръководство на потребителя. Ще се постараем и в един момент да допълним и тези обучаващи видеоклипове за най-често срещаните операции. Те ще бъдат структурирани, както и менютата на самото приложение. С това мисля, че покрих основните функционалности. Креми, ако има някакви конкретни въпроси. Да, имаме още един постъпил въпрос от господин Георгиев. Може ли да се разглежда системата онлайн в момента и от кога може да се закупува? За съжаление, демо достъп не сме предвидели за момента. В този смисъл не мисля, че ще може да се разглежда системата. Това, което можем да направим, Креми, ако можем да организираме, да качим това обучение в канала на Сиела и да предоставим линк на желаящите. Или просто... Да, ще го организирам. Да, благодаря ти. Ще можете да я прегледате системата. На лендинг страницата, която демонстрирах по-рано, ще можете да се подсетите за какви функционалности сме говорили. По-накратко, точно с тази цел сме изготвили. И от кога планираме, надяваме се, първия работен ден на другата седмица да имаме някаква работеща версия и съответно ще направим и вътрешна проверка. Искаме да сме сигурни, че наистина тези
проблеми, които възникваха от време на време и по време на моята презентация, няма да се случват. Така че надявам се, че до към края на другата седмица ще имаме готова работеща версия. Отново казвам, ако има някой желаящи от вас, може би тук в чата, бихте могли да ни изпратите ваши контакти, когато имаме вече в продукционна среда системата, можем да се свържем с вас, дали по имейл, дали по телефон, както предпочитате. Благодаря на всички за отделеното време, за това, че се включихте в това представяне. В чата на поканата ви изпратих преференциални условия за закупуване на продукта. Ние сме на разположение, когато имате нужда, и ви желая приятен ден и приятен дълъг уикенд. Благодаря ви за вниманието и всичко най-добро.